Британският външен министър и бивш премиер Дейвид Камерън дойде на кратко посещение в София. Той се срещна в Министерския съвет с колегата си Мария Габриел и с премиера Николай Денков. Основни теми на разговора са били борбата с незаконната миграция, както и войната в Украйна. И двете страни потвърдиха подкрепата си за Киев до положителен изход от конфликта. Нека да чуем. Ролята на войната в Украйна и помощта, която трябва да осигурим всички. Споделяме мнението, че украинските войски всъщност се бият за бъдещето на Европа на този фронт. Това не е национален въпрос. Това е въпрос, който ще предопредели историческите събития в Европа и на световната сцена през следващите години и може би десетилетия. Затова е наше общо дело да помогнем на Украйна, така че да не позволим Русия да спечели тази война. Проведохме прекрасни разговори по отношение на агресията на Путин. Путин трябва да види, че е сбъркал. Ние сме изготвили нашия проект от мерки. Днес и на Съединените щати ще се гласува пакета. Това е изключително важно решение. Относно борбата с миграцията, ние имаме добри примери за сътрудничество и ценим високо общите ни действия. Влизаме в разговор тук в студиото, заедно с колегата от БНТ Николай Кръстев и международният експерт по сигурност Искрен Иванов, който пък е на пряката ни линия. Здравейте и на вас. Здравейте. Господин Кръстев, с вас да започнем. Тази визита, доколко тя можем да наречем, че е ключова или по-скоро имиджова, символична, с заявката на свободния свят по отношение на войната в Украйна? Според мен тя е ключова и извън традиционното говорене ми се иска само да кажа, че тя засегна много важни сектори, не само в двустранен план между София и Лондон, но засегна въпроси свързани с сигурността, стабилността в много аспекти. Ако ви направя впечатление, ако отворите само дневния ред и срещите с министрите от българска страна, с които се видя Дейвид Камерън, ще видите каква широка палитра има в българо-английските отношения и какво може още да бъде надградено. Факта, че той беше прият от министъра на вътрешните работи, министъра на финансите, министъра на отбраната, не на последно място, освен своя домакин, министъра, вице-премьера и министър на външните работи и премьера същевременно, говори колко сериозни теми бяха засегнати. Не е само незаконната миграция, но вижте, дори английското правителство се интересува от факта за елементи, които се доставят за лодки, които прехвърлят незаконни мигранти през Ла-Манша. Има установена информация, че някои от тези елементи в България, през България се правят или транспортират, за да стигнат до Франция и оттам да се подпомогне този незаконен трафик. Само ето това е примерно този малък детайл, но той е много важен, защото въпросът за нелегалната миграция е ключов за британското правителство, показва, че Лондон следи всяка една точка, през която се осъществява, подпомага или по някакъв начин се реализира този незаконен трафик, защото не е това само натиск върху социалната система на страната, това е и натиск свързано с сигурността в Великобритания и в Европейският съюз. Разбира се, другото ключово послание, ако позволите да кажа, е и въпросът свързан с европейското единство. Великобритания, макар и извън Европейския съюз, ясно от София, заедно с България, показа много ясно послание за това, че днес действията на Путин са грешни. Според мен дори са те катастрофални по отношение на Украйна и унищожаването на тази близка на нас държава. Ето, виждате, сигурността през колко много аспекти може да бъде трансформирана, за да стигне и до обикновения гражданин, който се интересува от тези възможности. Добре, да чуем и господин Иванов. Вие какво виждате в тази визита? Господин Кръстев каза ключова визита, изброи посоките и курса на самата визита като ключови теми и процеси, които тепърва ще видим в развитие. Наистина е така, тази визита е ключова, като последиците от нея могат да бъдат анализирани на три нива.
Преди всичко това означава засилване на британското влияние в България и като цяло в Източна Европа, защото в момента другият ключов съюзник в НАТО, Съединените американски щати, трябва да балансират с сдържането от една страна на Русия, от друга страна на Иран в Близкия изток, от трета страна на Китай в Тайванския проток, което в един момент им коства много стратегически ресурси и съвсем логично е по така силните европейски държави и от своя страна Британия да насочат повече ресурси за сдържането на Русия на стария континент. А както знаем, Източна Европа е ключова, защото това е източния фланг на НАТО. Конкретно за Балканите това посещение е много важно, тъй като тази идея за европейска стратегическа автономия на Франция до голяма степен би ни ощетила, защото истината е, че в един такъв колективен формат като НАТО, нашата сигурност е доста по-добре гарантирана, отколкото в един европейски колективен формат на сигурност. Най-малкото, защото на този етап виждаме, че европейските държави не разполагат със стратегическите ресурси, които имат Съединените щати и Великобритания. На второ ниво, последиците от тази визита могат да се търсят на така чисто геополитически, а именно, че в новите руски отбранителни доктрини, като крайна цел на войната в Украйна е залегнало изтеглянето на НАТО в границите му от преди 2004 година. Преди беше 1997 година, сега е 2004 година. Какво означава това? Това означава, че ако Русия победи в тази война, твърде е възможно тя да поиска България и Румъния, които се присъединиха в НАТО 2004 година, така да бъдат една земя буфер по същия начин, по който Украйна беше буфер преди, а съдбата на буферите видяхме каква е, защото ако НАТО се... Тази разлика обаче, извинявайте, че ви прекъсвам, с тази разлика обаче, че България в крайна сметка е член на НАТО, докато Украйна така не е. Така е, така е. Така е и така, именно в случая Британия и Съединените щати са гарант за това, че до там няма да се стигне, тъй като това са страните, които допринасят най-много за отбраната на НАТО. И на трето място, разбира се, става въпрос за нелегалната миграция и по-конкретно така постепенното засилване на влиянието на недържавните трансгранични терористични мрежи на територията на Европа, тъй като все пак ние сме външна граница в момента, опитваме се да получим и сухопътен Шенген. Това е един жест на добра воля от страна на Британия да свидетелства за това, че доколкото от нея зависи, тя ще ни подкрепи за Шенген. Сега, да се захванем точно с тази тема, която лансирате и вие в последното си изречение, Шенген. Прочетохме вчера, че Дейвид Камерън е благодарил на Калин Стоянов за сътрудничеството в борбата с миграцията и контрабандата. Господин Кръстев, доколко наистина тези поздравления, които бяха отправени към вътрешния министър, към България, ще ни помогнат наистина за падането на границите по суша? Тези поздравления нямат само символично значение. Те отекват много ясно и това се опитвам да разбера, да. Останалите европейски столици на нашите партньори. Посещението на Камерън в тази посока е много точно и много ясно. Разбира се, то има за цел да насърчи българските власти да продължават в тази посока на опазването на европейските граници, в частност най-голямата граница с Турция, сухопътната граница, която е рискова за сигурността в по отношение на нелегалният мигрантски поток на път към Европа. Но вижте, тук е много важно да се подчертае, че именно гласът на Великобритания спомага в голяма степен за това да може Европейският съюз и държавите от Шенгенското пространство, където сме и ние вече, макар и така малко с единия крак, но факт е, че сме вътре и че сме на масата, е по-важен, дава възможност останалите партньори да бъдат спокойни, че България изпълнява своите ангажименти и работи. Затова беше и среща с вътрешния министър, министър на финансите, защото не е само вие да опазвате границите. Да, това е наистина ключово, но тук е въпросът свързан и с потоците на нелегалните мигранти, с финансирането на тези неформални мрежи, които са с неясен характер. Всички тези аспекти са много ключови, когато дойде момент отново да се доразглежда българската кандидатура за пълноправното членство, да бъде използван и да бъде разширена възможността България да стане наистина пълноправен член. Аз пак казвам, че и това положение, което е в момента, е добро за България, с оглед на онези пропуски, които бяхме гледали през последните 3-4 години.
Господин Иванов, по темата Шенген и наистина това, което вие започнахте, разбира се, да излагате тази теза, за това, че ще има значение. Наистина първосигналното е една визита, официална, едни поздравления, колко добре сме се справили с мигрантите и с контрабандата. И следващия въпрос е и какво от това? Наистина да влезем още по-дълбоко в конкретиката за реалните последици, а не просто символиката на тази визита. Аз ви благодаря за този въпрос, защото колкото и да беше така солидно това потупване по рамото, в крайна сметка на езика на английската дипломация, казаното от лорд Дейвид Камерън, означава, че е свършена доста работа. Така, влизането във въздушен Шенген наистина е постижение, с което България може да се гордее, но има още доста какво да се свърши, тъй като ако България... това дано да се случи в рамките или на тази, или на следващата година, стане пълноценен член на Шенген, ако ние получим дата за така присъединяване по суша, това ще бъде повод контрола на границата да се затегне още повече. Защото истината е, че ако погледнем региона, ще видим, че разположението на България е ключово от гледна точка на това, че целият този поток от нелегални мигранти от Близки изток минава от тук. Сега, разбира се, аз съм против това да се търси някаква колективна заплаха в този мигрантски поток, но трябва да направим уточнението, че в рамките на този поток има много радикализирани членове на такъв тип терористични организации, които могат лесно да проникнат на територията на Западна Европа и това да доведе до нов бум на терористичните атентати в Европа. Ето това имаше предвид Камера, защото спомняме се, че и Лондон, и Париж, и голяма част от европейските столици бяха потърпевши от такъв тип атентати. Имаше период с поредица от атентати преди години. Поредица. И то в списания. Да, помните Шарли Абдо и така нататък. По отношение на това Британия не иска да прави компромиси с националната си сигурност, така че най-ясно казано Камерън просто искаше да, така, да покаже и пред премиера академик Николай Денков и пред кабинета, че сигурността на България ще се разглежда като част от британската сигурност, не само в частта на колективната отбрана, но и в частта на условията, които България, усилията, които България трябва да положи, за да може в рамките на така тази сигурност да не бъде допуснато влиянието на такъв тип мрежи на територията на Британия и на Европа. И още един въпрос към вас, моля ви за кратък отговор. Сега, опозицията вчера се притесни от едни, цитирам, тайни самолети, които дошли в България, пък бежанци, пък колко точно са 18 или са 30 или са. В крайна сметка агенцията по бежанците така излезе с позиция на 12 февруари още и каза, че става дума за договорен трансфер на 18 мигранти по реда на Дъблинския регламент, които са регистрирани като кандидати за международна закрила в България. Твърденията, че това е първи транш от договорени хиляди бежанци са неверни и целят да създадат напрежение в обществото за това къде ще бъдат настанени бежанците, както и да се спекулира, че ще са на издръжка на българския данъкоплатец, се посочва още в официалната позиция на Държавната агенция за бежанците. И вчера така самата аз влязох в сблъсък с един политик от парламента. Не в името на това да защитавам правителството, разбира се, защото фактите показват от кога действа Дъблинския регламент, колко бежанци са върнати на България, че това не се случва за първи път. За 23-та година това са 193 човека, ако не се лъжа, или 133, ще ви наистина ще ви изложа, сега ще погледна. Обяснете ми защо, на база на какво се появяват такива дискусии и има ли разон те да битуват в политическото и медийно пространство? Вижте, от една страна, когато става въпрос за националната сигурност, трябва да си дадем факт, че тя е на първо място. От друга страна, обаче, трябва да си дадем факт, че по този начин Запада тества България. Тества е за това кога да получи сухопътна дата по Шенген, тества е за това дали сме готови, имаме ефективен контрол върху така притока на бежанци у нас. А що се отнася до така търсенето на колективна вина на хората, които пристигат в България, аз ще споделя моето мнение и то е, че такъв тип вина се търси като политически пиар от страна на опозицията, не веднъж, най-малкото, защото това работи в нейна полза. В крайна сметка има достатъчно политически актьори, които в момента са заинтересовани от това да видят България
ако не извън, то поне по една забавена процедура към Шенген и еврозоната. Така че това е от една страна политически пиар на опозицията, от друга страна Запада тества България за това кога в крайна сметка ние ще бъдем готови да се присъединим към Шенген пълноценно. Благодаря ви, господин Иванов. И тук вече съм готова с числата. Проверих ги. Заявените входящи трансфери от Република Австрия към Република България за 23-та година са 193, както казах. Обаче реализираните, осъществени на практика от тях, са 113. Благодаря ви за това участие. Господин Кръстев, с вас да завършим точно по тази тема. Финалните ви думи. Ами, наистина, Шенген остава предизвикателство за българските власти. Аз мисля, че те ще се справят. Въпросът е дали сега през лятото или през декември на тази година ще получим окончателното решение за влизане. Но в крайна сметка смятам, че опозицията се възползва много непрофесионално от тази ситуация, за да удари българските власти. Знаем колко е деликатен въпрос с мигрантите, но да се така подпалват отново тези страсти, които знаехме от 2017-2018 година, когато много се така говореше по тази тема. Не е професионално. Все пак тези политици са български политици и е добре да спазват интересите на българското общество. И затова ми се струва, че те трябваше да бъдат малко, както казах, и по-професионални, а не на всяка цена да се възползват от всяка една слабост на информациите, които стигат до обществото и да подхранват страхове. Но знаем, че те обслужват и чужд така дневен ред. Това е добре дошло за тях в крайна сметка. Да. Но само ми се искаше за регионалния дневен ред на това посещение, защото той идва в един много ключов момент. Виждате какво става в Черно море. Великобритания е много силно ангажирана с така подпомагането на украинските въоръжени сили в Черноморския басейн. Виждате, че много сложна изглежда тази ситуация, как ще се изгради тази тройна линия от държави от НАТО между Румъния, България и Турция. Виждате на ситуацията, която се създава, напрежението, което се задълбочава. Затова посещението на Камерън в България беше ключово и в тази посока, както и за борбата за дезинформацията. Защото Великобритания е преценила и е видяла колко нещата изглеждат сериозни. Благодаря ви. Благодаря ви много, Николай Кръстев, колега журналист от БНТ. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и поглеждаме към всичко това, за което разбрахме и разбираме всеки ден на час по лъжичка за това какво се случвало в правосъдната ни система.